Здравейте от Аруша, Танзания! Ние сме Диана и Антон Радославови. Това са децата ни Сара, Давид и Данаил. Доброволци сме в християнската мисия Pamoja Ministries. Pamoja издава и разпространява печатни материали, музика, филми и телевизионни програми в Танзания и Източна Африка. Основатели са канадците Зик и Джой Фезър. Те са пристигнали в Африка през 1986 година и вече 30 години служат на Господа в този красив, но и противоречив район на света. На суахили Pamoja означава заедно. Ние се надяваме, че Тони и Диана ще могат да продължат да работят заедно с нас. Нашата мисия работи с доброволци от цял свят. Канада, Северна Америка, Кения, а вече и от България. Надяваме се, чрез Тони и Диана, повече хора от Източна Европа и особено от България да се присъединят към нашата работа в Африка. Още с идването си бяхме активно въвлечени в два от медийните проекти на Pamoja. Джия Джема, Добрият път, е телевизионен куклен театър, който разказва различни библейски истории. Отговорността на Тони е да превърне заснетите куклени епизоди в завършен продукт, отговарящ на стандартите и изискванията в националните телевизии в Кения и Танзания, за където е предназначен. Wewe Nami, Ти и аз е детски сериал, базиран върху библейската история за Йосиф. Героите Шангази и куклата Муананго се сблъскват с различни ежедневни ситуации и разговарят за емоциите и как да се справяме с тях. В местната култура това е доста пренебрегната тема. Този проект е старателно подготвен от Pamoja почти 10 години. Имаме щастието и привилегията да сме част от оживяването на една мечта. Желанието ни е тези два проекта да са напълно завършени преди нашето тръгване. Ukitaka kuona habari njema, lazima ujifunze kuiona. Ukitaka kuona habari mbaya, hiyo ni rahisi, ni kawaida. Участваме и в някои от другите постоянни проекти на Pamoja. 2 или 3 пъти в месеца пътуваме до различни села, инсталираме полеви киносалон и прожектираме мюзикълът Нипе Джибо, пълнометражен игрален филм на суахили, едно от най-впечатляващите постижения на Pamoja Ministries. Пребиваването в Африка със сигурност ни променя и оставя дълбока следа в сърцата ни. Не спираме да се удивляваме на благородството, скромността и достоинството на хората тук. Впечатлени сме и от примера и безкористността на стотици мисионери от различни страни, които срещнахме тук. Но не по-малко впечатлени сме от хората в България. Ние сме тук благодарение на приятели, роднини и самишленици от родната ни страна. Това говори за зрялост, великодушие и щедрост. Благодарим на всички, които ни подкрепят. Вие също оставяте следа в сърцето на Африка.